Лично с мен говори доктор Литов, изпрати ми имейл, аз му отговорих, че ще се срещнем. Той не можа да се организира, както той сам спомена, да се срещне. Вчера също отказа, така че аз съм свободна да се срещнем в удобно за вас време, пак да ви предложа, свържете се, знаете ми телефона, няма никакъв проблем. Какъв е спора между две организации за защита на животните? Какво делите тук? Това, че те партнират с общината, която избива много животни. Изцяло принципен е въпросът. Вижте, за нас е важно. Ние сме организация за защита на животните с 4 лапи. Ние това, което правим е кастрационни проекти в различни общини. Ние помагаме на животните, живеещи в тези общини. За нас няма значение дали едно животно се е родило в Пловдив, в София, Бобов дол, Перник или някой друг град на България. За нас е важно тези животни да се чувстват добре и да има хуманно отношение към тях. Той за нас това е важно. Нямам нищо против тази организация, но знаем, че след един месец ще почне общината да ги лови те котки, а знаем какво стана в Пловдив с кучетата, повечето се избиха. Същото ще стане и с котките. Вижте, аз не чувам вие какво предлагате, за да направите така, че тези животни да се чувстват добре. Казвате, че не искате да са на улицата. Да, и ние не искаме да са на улицата. А къде то е постоянен период? Трябва да се работи в тази насока, а не всеки да стои отстрани и само да казва, че това не е редно или това не трябва да се прави, но това не трябва да се прави. Да, Законът за защита на животните трябва да се спазва. Радвам се, че го има и вече Организацията за защита на животните. И е важно да те свързани ръце. Така че, наистина, ние сме тук за един месец, за да обучим и да покажем как се работи с котки. Оттам изцяло зависи от вас и от общината, как ще се реализира в бъдеща тази кастрационна програма. Вие сте сключили договор с общината, вие знаете как ще се реализира по-нататък тази. Място за партньорство с община, доказан челник в нарушаването на Закона за защита на животните от страна на Организация за защита на животните за мен е безпринципна позиция, като само преди 2-3 дена, съжалявам, само преди 2-3 дена четох интервю на господин Гечев, което свалям шапка на позицията, която той изрази за положението на нещата в Сиславци, общинския кучкарник в София. Аз не намирам, че в Пловдив има разлика, но не разбирам Чакайте сега. Трябва ли Сдружение за защита на животните или друга неправителствена организация да партнира на община Пловдив? Или вие все едно казвате, че никой не бива да помага на общината, защото избива кучета? В момент, в който общината, и не само Пловдив, но потретвам, че община Пловдив е челник в това отношение на неспазване, игнориране и бойкотиране на Закона за защита на животните, единствената смислена реакция е да се дава публичност, граждански отпор, докато най-после тази администрация се научи и започне да работи, да харчи парите ни за това, за което ги плащаме. Значи 4 лапи няма да решат въпроса с популацията в Пловдив. Този, който трябва да я реши, това е казано с закона, казано и с общинската програма, казано и с министерски наредби, е община Пловдив. Този проект вече сме го финансирали ние, гражданите на община Пловдив. Община Пловдив показва, че или не знае, или не може, или не желае, или и трите. Как да работи по трайното решаване на този проблем, тя го задълбочава. Искаме сме едно минимално и едно малко изискване. Това е да се смени персонал в кучкарник. Сега говорим с доктор Иванова, така че може би ако иска тя нещо да каже, Румене. Да, доктор Иванова. Само да добавя това, че да, разбира се, един месец проект не е достатъчен. Това е ясно за всеки. Но за нас е по-важно това, че през този един месец поне 400 животни ще бъдат третирани хуманно и ще бъдат обработени и съобразени с всички изисквания на Закона за защита на животните. А за нас са важни останалите 7860 защото котки ще си отидат, ще умрат. Останалите разчитаме на вас като местна организация за защита на животните да подадете ръка на общината и заедно да намерите общ език и да продължите тази кастрационна дейност. Как да намерим общ език, след като избива животни и не се държи хуманно и не спазва Закона за защита на животните? От 2 години го търсим това. Споменахте думите на господин Гечев относно Сиславци. Господин Гечев е до мен. И съм абсолютно сигурна, че ако се получи покана от от Столична община за провеждане на такава кастрационна акция в София, колкото и забележки да имаме, ние също ще подадем ръка и ще работим и там. Значи, аз не чух какво каза господин Серебезов, но предполагам се коментира състоянието на изолатора в Сиславци.
Наистина ние имаме страшно много забележки към работата на Столична община и към третирането на бездомните животни наистина, но колежката е напълно права. Ако общината в София прояви желание да работи с нас, ние винаги ще подадем ръка, защото ние все пак претендираме да сме, може би, най-добрите специалисти при работа с бездомни животни. Сме го доказали не в една и две общини, не само в България, но и в общо взето половина Европа. И поради тази причина ние сме готови напълно безвъзмездно да предоставим своя опит на всеки желаещ да го прилага. Разбира се, специално за Столична община ние ще имаме съответните изисквания. Ние неведнъж призовахме и Пловдивската организация, ако има забележки към работата на общината, да ни предостави доказателства, материали, с които разполагат. Те така и не успяха да предоставят нищо, на което ние да можем. Ние до сега не сме се срещнали с вас. Разговори с общината за това. Обяснява, че до сега не са се срещнали с вас? Много е интересно това, тъй като те имат нашите координати и ние се опитахме на два пъти да се свържем с тях. Неделя специално заради тях в почивния си ден дойдохме до Пловдив, за да се видим. Те не можаха. Ама ние чакахме в неделя. До 6 чакахме. Ние ги чакахме в неделя. Ние разбрахме от медиите. Медиите срещнаха две природозащитни организации, понеже сме на финала на нашия разговор. Румене с едно изречение, ако може. Давам точно едно изречение на доктор Иванова. Едно изречение, едва ли всичко може да се каже в едно изречение. Опитайте. Но просто един призив към гражданите на град Пловдив. Бъдете сигурни, че вашите животни, които са хванати от нашия екип за залавяне на котки, ще се върнат при вас живи и здрави. Люба? Да, благодаря ви за това включване. От моите гости, ако могат да се поберат в едно изречение, алтернатива. След като сте против в момента това да се извършва по този начин, какво предлагате? Да се изчака, може би? То вече е започнало, решението вече е взето. Нашата надежда беше, затова беше желанието за този разговор. Надяваме се среща да има 4 лапи да осъществиме. Дай Боже, да има среща, да седнете на масата, след като казвате една и съща, да намерите и общите средства. Защото едва ли знаят в общината какво става. Добре, благодаря ви за това гостуване. Уважаеми зрители, утре е националния празник на България, 3 март.